Не може да направиш това върс с бе, Барт. Не може се да баш с мене. Та игра ще игра за late invade. В принцип си казах, че спра да late invade-вам толкова много, но... Зависи от героите, кое нямето имат някакви такива герои, Евелин казах с темп. Та игра мога да взема Мъркс, by the way. Според зависи как е ситуация с Евелин. Мога да взема и тази, ако Евелина не е напред. Ако Евелина напред, да взема Мъркс. А на отбете ще взема и третия айтъм, ще взема Black Fever, най-вероятно тази игра. Ага, не може да оцеля. Нашите тролят, не знам какво правят просто налево, но честно. Дай, дай, просто е кука, просто е кука, плиз. Просто кука, бро. Окей, имам добри кондишни, тази игра байдаме вече. Ще пътам за бота и ще играя, може би за дракон даже. Окей, тази малко няма от плена тука. Добре, сега играта изглежда добре. Ще видим на какви бутуши ще се ориентирам. Евелина няма айтеми, аз имам доста повече айтеми, тая има доста повече айтеми. Орианата е по-силна от ирелията на този аккаунт също. Няма да се ползвам W-то, ще си ги пазя. Само е това W-то, което я мога да ползвам. А, това ще ме удари. Добре, ще го ползвам, защото направо го финишвам. Няма флашман все още има лут, не го ползвал това. Така че все пак трябва да внимаваме с това. Аз съм доста фаст, я даже няма да очаквам, че съм така. Верно, все още е мой да гледа за топ. Вече го направи веднъж, няма също да го направи втори път. Мога да я потърся в джунглата, е. Брат, бълвета като се вземе крака, напочва да бъде много брутален ден, че взема тук това и това. Както казах, ще играем принцип за Cleaver, това беше плана оригиналния, но мога да игра и за Titanic Hitler също така. Или дори и Witsend също, между другото. Та имаше флаш, трябваше да флашне тук. Да видим дали Evelina ще пиянах на бот, Evelina на топ даже, точно противоположното. На бот. Гангваме да видим.
ще вземем дракона. Може да играем на следващия херот също. Брат, скракен демиджът е инсейн. Гледайте им просто клира, бай давай, това е скандално. Не може да направиш това върсис, бе, бе. Бар... Не може се да бараш с мене. Просто хек сваш, не? Те даже и реля ти ползваха, бай давай. Това е файна, ако това особено дойде. Зерито ротейтне, беше много фриплей даже. На ние отне обаче доста време. I guess, поне ротейтна, ма не лежа като много добър плей вече това. Тя има утне, всъщност лежа като добър плей, тя има просто трябва да утне, Зери, утни и хитвай. Просто утни и хитвай, Зери, ти можеш даже да го убиеш там. Беше утно вместо сгъждването. Това е обаче файн, by the way, знаете ли защо? Защото в момента ние имаме Зери ут, имаме Ориана ут. А те нямат Evelynn ultimate, много важен кулдаун. Нямат Ashe ultimate, нямат Irelia ultimate, нямат Bard ultimate. Единственият, който ще имат Захарода, ще е само Касанти от. Да, те нямат ултва, не мога контестнат. Аз имаме доста out of combat moment speed, това аж мисля, че да стигам by the way даже. Трябва да съм честен. Добре, няма да се взимам, тъй като гледам my wit sand. Или actually мисля, че мога да взимам wit sand въпреки това. Това го отменах доста. Аз ще играя бавно, ще чакам целията си. Мога да спечелим това, ако играем бавно. Please, Baron, guys. Просто please, for the love of God. Не мога да сплитвам новото боро, защото има добър пик потеншъл. Цялата Evelynn това иска ние да сплитваме. Evelynn, какво не иска ние да груфваме. Затова така ще направя, ще груфвам с отбора ми. Ориана с ultimate split пошла обаче. За съжаление няма много какво направя аз. Зерито е скандално слава, нямам думи наистина. Забрах как са ги направили пинговете, нали мой пингваш, но ти имат и телепорта му даже. Как трябва да изкомуникирам, че той трябва портен в момента, аз не ползвам чат. Нямам смайт, но мисля, че мой даже да го финишна. Трябва да се бием, трябва да им къде е Evelynn, няма как. Нямам смайт, не го прави, не го прави, не го футвай.
Барда се влаза с грешния човек просто. Не може да се дишна, ето. Лека бълъц! Благодаря, че гледахте клипа, гайз. Искам да благодаря на нашите партньори от GamingGear, които вече са с обновен сайт. Може да посетите сайта да използвате код LeBron за 6% отстъпка на всичко в сайта и код LeBron Tech за хардуер, компютри, монитори и артикули, които вече са в промоция. Благодаря!